не, това е чудо. Това е чудо. Колко изгубила операта за тези години? Аз се отръпвам. Quando fu la notte, lo sole se ne spegne, ma venne quasi da malinconia, sotto finestra a boiare. Нашето слънчице. Пице, искам да ти поздравявам още много, много дълги години да ти пожелая, приятелю. Благодаря. Творческо дълголетие. Благодаря. Тази буря, този тайфун от енергия, който винаги даряваш на хората, с който ни заразяваш и нас. Здравейте, приятелю. По-млади колеги, бъди жив и здрав. Бъди благословенец. Благодаря. Благодаря. И сега